Дева, тия ора. Не мога да си купат едно Рено. Днеска бегах едно Алфа Бравос. Моля ти снимам Рено? Не мога. Playboy Рено Клио. Нека ви запозная с собственика на Playboy Рено Клио. Това е Цветомир. Застани за Инстаграм. Фичерите, които мога видите на това Рено са Формула 1 баклайт, огледало, дистанционна количка, задно помещение, багажно помещение, има двигател, Редно 1.9 DTI, алтернатор има, антифриз има. Колата е 2001 година, води се Renault Clio, втора генерация с 5 врати. Имаш няколко двигателя, като най-слабият двигател ти е 60 конски сили, а най-силният двигател ти е 107 конски сили. Дължината на цялата кола е 3773 мм, а широчината е 1640 мм, което в инчовете е 64. Двигателите са 1.9 DTI 80 коня, която е тази, 1.6 16V 107 коня автоматик, 1.6 16V 107 коня ръчка, 1.5 DCI 82 коня, 1.5 DCI 65 коня, 1.4 16V 98 конски сили автоматик, 1.4 16V 98 конски сили, 1.2 16V 75 конски сили Quick Shift. Да. Вътре място има друса ли? Малко друса. Абе, кара плавно. Да, бе, кара се плавно. О, дева! Мен. Изел. Рено Клио. Лоста, бата, лоста има много игра. Тук какво сакате? Enjoy! Путка ти майчина! Веселина! Кръкания, повръщания, припадания и мъдрък. БНР! О, курво! И Energy! Врахме, че най-хубавото нещо в едно Рено е ключа на вага. Цаки! Най-важното, това идва с всеко Рено. Всеки, който купуваш на Рено, може да притежава един албум на Слави Трифонов. Або? Да. Абе, закъсах тук, брат. Къде? Не знам къде съм. Те ще дойдеш да ме вземеш. Слаш дом. Червената спортна ниска кола ще дом. Със спортната кола. Добре, айде. Айде сега идем. Мене сега идват да ме взимат. Благодаря, че гледахте видеото. Другия път ще имаме една синя колица. Хубава колица. Синя. Качва се! Огън, курви! Дева. Чай. Наближи, приятел. Нека ви запозная с собственика на Playboy Рено Клио. Това е Цветомир. Застани за Инстаграм. Много кринчи. Имаш ли TikTok? Шулкът ме. Нямам TikTok. 140 трябва да... Дева, мамо! Ей, помаш! Дева, цигарим! Перфектно ще стане, ей! Така. Бат, не става така.
Това не ти е... Трябваше да вземеш лекопласт. Стой, имам идея, ще потърся нещо в багаж. Двигател! Чекай, стой. Хвана го. Опа. Мали ги побреш. Това ще. Абе ти по-откачва. Това което така че имаш диква. Добре, това ще трябва да го прекратиме. Не бързам за никъде. Никой от нас не бърза за никъде. Марто го е бил устата. И аз съм отзаде. Мислим да го ставим тук. Я виж, така вижда ли се добре? Гайс, забравихме един от телефоните. Забравихме един от телефоните на капака на и сега го дириме. What the fuck? Да. И сега къде е? Къде? Кажи, че сега ще дойдеш. Слав дом. По-стана с теба! Падава! Купец си хламе, купец си хламе, Ела то телефон ми почал капака на колата. Емо няма нищо, Дева, това трябваше да го фанеме, мен. Дева! Към му прочи телефона в колата, мен. И така, дами и господа, не, снимай него, снимай мене. Ай, качва се. Огън, курви! Багажник. Такова двигател. Тернатор. Има. Стой така. Това тежно да се значи. Казвам, че е антифриз. Антифриз? Има.